Продължаваме сега с разговор по конкретни политики, които в момента предлагат управляващите. Трябва ли да отпаднат делегираните бюджети? Добре ли е учениците да работят и от кога да започва кариерното ориентиране на децата? Тези още много въпроси си задаваме в последните дни по повод реформаторските идеи на управляващите в областта на образованието. Кои от предложенията са ефективни и кои звучат рисковано, ще научим сега от икономиста и програмен директор на Институт Отворено общество Боян Захариев, когато включваме на нашата скайп връзка. Здравейте! Здравейте! Какво мислите за предложенията, които напоследък лансират управляващите? Те са разнообразни, идват поне от два различни източника. Един е министъра на образованието. А другият е икономическия министър. Другият е икономическия министър. Специално идеята за отмяна на делегираните бюджети дойде от икономическия министър, поне според това, което аз успях да проследя. Според мен управляващите са прави в това, че виждат, че в системата има проблем и в началото при започването на мандата министъра Клисарска според мен правилно беше забелязала, че има проблеми с небалансираното финансиране и с това, че много училища в по-малките населени места, в изолираните райони, селските училища са зле финансирани, направо да кажем недофинансирани, и не могат да предложат образование с нормално качество. Тоест проблемът е видян, посочен, но въпросът е какво решение ще се търси? Според мен проблемът не е в делегираните бюджети като такива. Делегираният бюджет просто е начин за предоставяне на автономия на училищата. И макар, че имаше трудности, училищата все пак постепенно съзряха, научиха се да управляват сами бюджетите си. Това дава и голяма гъвкавост на училищния директор да разпределя пари за неща, които счита за приоритетни, в голяма степен да определя заплатите на персонала. Проблема е в начина, по който се финансира системата, т.е. в единните стандарти, в техния размер и в диференцирането между различните видове общини. И в финансирането на така наречените защитени училища. Това са много малки обичайно училища, които не могат да бъдат по никакъв начин закрити, защото в един периметър, да речем от 15-20 км, няма други подходящи училища. Децата трябва да учат някъде. Тоест трябва да се повишат сумите, които се отделят за тези училища, така ли? Трябва да се повишат сумите. Ние знаем, разбира се, че като цяло нашето училищно образование не е кой знае колко добре финансирано в европейска перспектива, не говоря като абсолютни стойности, а дори като дялове от брутния вътрешен продукт. Така че през следващите години, когато без друго постепенно се увеличават единните стандарти, би могло на някои училища в някои райони те да се увеличават по-бързо и така да се постигне едно по-балансирано финансиране на системата. Днес, между другото, има много голям форум, на който ще се съберат директори от цялата страна, над 200 директори на училища и експерти в образованието ще присъстват там. Те ще дискутират, вероятно, именно тези основни въпроси, свързани с финансирането. Според вас, доколко рейтинговата система трябва да бъде въведена по някакъв начин, когато става дума и за разпределение на средствата в средното образование, защото знаем, че при университетите вече има такъв модел. Да, средните училища са много различни от университетите. В едно висше училище човек избира сам дали да продължи да учи или не, докато училищата, средните училища предоставят задължителното образование, без което никой не може нормално да функционира в икономиката и в обществото. И затова не може по същия начин да се подхожда към тях. Един университет може да бъде закрит, друг да бъде открит. Не е нужно във всеки град и във всяко населено място да има университет, естествено, докато училище трябва да има навсякъде, където има деца в училищна възраст. Тоест, не може, рейтинговата система не е адекватен инструмент в средното образование. Но и въпросът за качеството е важен. Разбира се, въпросът за качеството е важен,
Има измислени много механизми за наблюдение на качеството, за ангажиране на родителите, с участието, разбира се, и на системите за инспектиране, които в България се нуждаят от сериозна реформа. Но в училищното образование няма лесни и автоматични механизми да се повиши качеството, просто да разположим някакви финансови или други стимули, както е в пазара, да кажем, или както може да се направи с рейтингови системи в някои други сфери, и да очакваме, че оттам нататък нещата ще върват от само себе си. Просто това не става и няма лесен начин, и затова наистина добрите образователни системи са вложили много мисъл и много усилия и енергия в своите реформи, за да постигнат това, което имат сега. Няма елементарно и автоматично решение, и по принцип всеки образователен министър, когато дойде, си мисли, че ще намери някакви нови работещи от само себе си механизми, които никой не е забелязал, но няма такива. Трябва да се инвестира, да се мисли непрекъснато. Проблема може би е и в това, че прекалено често се променят заложените параметри в реформата. Знаем, че предишното Народно събрание така и не успя да гласува изцяло законът за образованието, който дискутираха в продължение на месеци депутатите. Сега се говорят различни нови неща. Кога според вас трябва да се започне реално с прилагане на тези мерки? Въобще, кои са основните слабости, които трябва да се изчистят в образователната система, освен на финансирането? Законопроектът, който сега съществува за училищното образование, е продукт от многогодишна работа. Тя започна не при предходното, а още при по-предишното правителство, и в нея мога да кажа, че имаше наистина сериозно участие на неправителствени организации, на експерти, и общо взето в този закон има голяма част от нещата, които на този етап с нашия ресурс и при нашите условия сме способни да измислим и да променим. И аз мислех, че е добре той да бъде прият, въпреки че естествено в него различни групи могат да открият различни недостатъци. Няма съвършен закон, а и няма закон, който може да отговори на интересите на абсолютно всички групи в обществото. Но ние имаме нужда, определено имаме нужда от нов закон за училищното образование, и този законопроект, който имаме в момента, може да претърпи, разбира се, някакви промени, но като цяло няма нужда да се обсъжда още 5 години. Според мен той трябва да бъде под някаква форма приет, за да може да се наистина да се дадат възможности за промени, както в структурата на образованието, така в учебното съдържание, така в обучението на учителите и най-вече в кариерното им развитие. Така е. Са устарели. Много от тези неща в нашата система са устарели, а без тях, само с промени в финансирането, няма нищо да постигнем. Ще проследим сега в новата сесия пленарна на депутатите, дали наистина ще приемат тази идея да преработят, да довършат приемането на този закон, който беше започнат от предишното Народно събрание. Много ви благодаря за това включване. Боян Захариев с коментар за новите насоки в образователната реформа у нас. Кои модели можем и трябва да копираме от чужбина, и какво недостига на българското училище, но може да бъде намерено зад граница? Анализ по темата ще направи директора на една от големите компании за консултация в образованието, Ирина Христова. Тя е при нас в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Чухте коментара на Боян Захариев, икономист, специалист в областта на образованието. Той каза, че има много механизми за качеството, които няма нужда ние тепърва да измисляме. Те вече съществуват в чужбина. Как е ориентирано цялото внимание в чужбина към това, към кариерното развитие на децата? От кога да започва то? Ние такива много основни проблеми, които при нас дискутираме, но не намираме решение. По принцип, кариерното ориентиране на децата започва най-рано в семейната среда, защото първите професии, с които децата се запознават, са тези на техните родители и на техните близки роднини.
Въпреки това обаче децата нямат познание върху своите умения и как това им дава възможност да се реализират в една или друга професия, било от познатите професии около тях или тези на по-широка основа, които са възможни в България или в чужбина. Тук наистина едно кариерно ориентиране на ранна възраст е много подходящо и то може да започне в четвърти клас с идеята, както е предложението в момента, с идеята, че в четвърти клас децата вече могат да излязат от този приказен период, в който искат да бъдат герой, пожарникар, полицай, лекар или булка дори. Този момент на героизъм да изчезне и да се появи нуждата от реализация в една професия. Така че това е момента, в който трябва да излезем от приказни и да влезем в реалния свят. Не ли твърде рано? Каква е практиката в Европа? За запознаване с професии не е рано. На Запад обаче това не се прави точно като кариерно ориентиране, а се прави профилиране на учениците на тази възраст. Сега тук има много за и против. По принцип, това профилиране може да бъде задължително в някои държави или пожелателно от гледна точка на това какво искат семейството и детето. Профилирането става на база на това как се представя един ученик по различни предмети и се дава насоченост в каква посока този ученик може да има по-добро развитие. Било точни науки, хуманитарни науки, артистични или спорт. Да. Идеята е обаче, че това не може да стане изцяло в четвърти клас. Това може да стане в периода от четвърти до осми клас, когато детето още се развива и трябва да бъде запазена една широка база за достъп до други професии. Те може да прояви всички свои качества. То всъщност трябва да може да се развие като личност. Това, което липсва на нашите училища, е именно една база, в която могат да предоставят тези извънкласни дейности, които да покажат на детето в училищна среда, сред неговите съученици, с какво то е по-различно. Обикновено при нас децата, и това е една от основните причини, защо хората ходят да учат навън, ако имат възможност да изпратят децата си. При нас децата излизат извън клас, за да се занимават с театър, с музика, с спорт. И всъщност те не могат да проектират уменията си в своята среда, в училище. Това и води до един проблем с дисциплината, който кара децата да искат да изпъкнат с по-палово поведение, всъщност не спазване на правилата, а не с умения. Но тук точно профилирането е свързано с кариерно консултиране и ориентиране. Ние го виждаме при децата от математически гимназии. Те вече в седми клас избрали една посока природо-математическата гимназия, имат малко по-ясна представа какъв диапазон от професии са възможни за тях. От друга страна наблюдаваме при консултиране за университети деца от езикови гимназии, които са по-неориентирани за това какво им е възможно. Те смятат, че може би хуманитарните са техните специалности и забравят, че в седми клас те са приети с изпит по математика, т.е. математиката не трябва да бъде изключвана. Има последователност в момента. Да, трябва да има един момент, като те да са наясно със своите силни черти. Това е което липсва на нашите ученици. Следващ етап в кариерното развитие е и практиката. Така бе една идея, която беше лансирана тези дни от икономическия министър, да има стажове в реалния бизнес, още на учениците от профилираните образователни заведения. Каква е практиката в чужбина с стажовете? Значи, тук говорим за профилирани образователни заведения, които са обърнати към професионално обучение. На Запад има такъв тип образователни програми, които всъщност в голяма част напомнят на нашите техникуми или училища по туризъм, колежи по туризъм. Там практиката е част от обучение и наистина целта е детето да завърши с умения по професията, която е избрало и същевременно познаване. Дали тази професия е всъщност това, което си е представило да работи цял живот или поне в някаква част от живота си. Разликата между това, което в момента имаме ние като професионално обучение и това, което е на Запад, е, че при нас успоредно с професията не е променен по никакъв начин учебния план за разработване на много силни умения по две други важни предмета. Едното е чужд език и другото е компютърна грамотност. Причината за важността на тези два предмета е в това, че каквато и професия да избере един млад човек,
английски език е задължителна част, дори да бъде автомонтьор, защото всички инструкции вече, колите се поправят с компютри, трябва да има компютърна грамотност и да може да разбира на английски какво пише в програмата, за да може да го оправи. Тук излиза, че английския на добро ниво е необходимост дори за деца от абсолютно практически професии, които са свързани с работа с ръцете. Така че тези два предмета може би трябва да бъдат засилени успоредно с практиката. Това важи за училищата по хотелиерство и туризъм и всички други сфери, където подготвяме професии, деца с умения в професии, които ще трябва да работят след още 5-6 години, когато предполагам, че технологичното ниво в тези професии ще бъде още по-високо. Със сигурност е така. Вие посочихте до тук много конкретни проблеми в нашата система, които отдавна са решени навън. Към кои области се насочват основно родителите и, разбира се, техните деца, когато избират училище в чужбина? Когато става въпрос за частно средно училище и за средно образование, тук родителите имат възможност да избират на Запад от няколко програми, които са различен тип. Единият тип е с ранното профилиране, което позволява на децата на 14 години да изберат учебни предмети от 5 до 8, да се концентрират върху тях. Това е във Великобритания. В американската система децата могат в последните 4 години от образованието си, от 10-ти клас, да избират кои предмети, ако искат, примерно, да изучават химия, могат всяка година да изучават всяко следващо ниво на химията и така да навлязат в дебрите на тази наука, или могат да сменят науките, които изучават, веднъж химия, веднъж биология, веднъж екология, за да имат все пак покрити в областта на науките нужния брой предмети. Така че тук говорим вече за насоченост на детето и дали то отрано знае какво иска да учи. Когато говорим за висше образование, вече родителите избират по-скоро професии в коя държава това образование е съобразено с най-новите тенденции в професионалния свят. Кои са тези държави? Великобритания. Да, Великобритания е лидер с разнообразие от специалности. Дори утре в Шератон ще направим за първи път едно групово изпращане на първокурсници за Великобритания. Първите две групи от софиянци, които ще заминат сега този септември, ще получат ориентация заедно с техните родители. В рамките на половин ден ще ги запознаем с това какво ги очаква, като отидат там. Там имаше някои проблеми. Първо бяха увеличени таксите, второ за български и румънски студенти има някои ограничения за това да започнат и работа успоредно с ученето, но явно тези затруднения не спират интереса на българските младежи. Не спират интереса, но искахме този път да го направим малко по-разяснително за студентите, когато заминават. И наистина те ще получат отговор на въпрос как могат да работят там. Интереса продължава, защото тази система наистина позволява и по време на следването те да имат стажове с практика в бизнеса, когато вече те са много по-реални и свързани с специалността им. Представихме и полезна информация за всички, които се интересуват именно от кандидатстването в чужбина. Много ви благодаря за това участие. Благодаря и аз. Ирина Христова с коментар за опита от чужбина, който може да се приложи в образователната система у нас.